Така, хора, здравейте, аз съм Black днеска. Както съм знал заглавието, ще играем на Minecraft, но ще играя на един много известен мод, а именно Spoiler мод, там къде е мирния мод, но чувал съм легенди, че там в този мод има някакви много странни неща, когато прекарате дълго време. Така че днеска ще видим дали е вярно това и ако да, ще си направя поредица, където да тестваме модове, където ще, ако и мод е наистина това вярно, ще направим поредица, където ще проверяваме на някакви легенди, ще ги търся в Google и ще видим дали наистина съществуват. И между другото в канала ми има гейминг, има едно, където съм ви казвам едно много хубава, важна новина. До 2 месеца няма да има ново видео в канала, така че да знаете, няма да има ново видео в канала. До 2 месеца, така че доколкото знаете, канала ми 2 месеца няма да има гейминг канал ми. А тук ще ми има редовно, така че абонирайте за канала ми и за гейминг канала. Ще го видите чувам. Окей, съм на дървата. Сега ще се намеря в гейминг. Добре. И е тази. Добре, стига вече. Ще намерим малко дърво, гледаме тези дървета и да видим дали наистина е верен този мит, тази легенда. И наистина, ако е верна тази легенда, направо мен не между много ми съмнявам такива работи. Защото не вярвам в тези работи. Аз съм човек, който съм направо, нали, някакъв човек, да казвам, не вярвам на това, не вярвам на това и не знам, нали, наистина е вярно. Съмняваме се вярно. Да се вървам къде не знаме. Ще да взема нещо. Опа! Камъче. Така. Една печка.
hop, hop, hop. Aí vejo carefully феномену после нового самота очаквайте един много специфичен влог. Така че новата самота в 3 часа очаквайте един много готин влог. Така че с един приятел ще отиваме да купим някакви подаръци на един ученик от нашия клас. И наистина ще стане направо уникален влог. Разполагаме с бюджет 20 лева. И да, ще стане много интересно. Така че набивайте се лайни и за самата пречеса. Окей, сега вече не много нещо да направите каменни инструменти. Окей, това още няма да влизам. Ай! Добре. Няма нищо. Окей, вече прекарам него на около 1-2 минути. И за сега нищо не става. Така че този момент за сега е пълна глупост. Но да видим след време дали наистина е глупост или вярно, защото е вярно. Ще пусна... Ай! Какво става? Добре. Сега много спокойно. Бам. Я. Вече започне някакво много крейзи музика. Вече започне някакво много крейзи музика. Чудем! Ладно, не знам дали не чумуте, но наистина много крипи. Откъде идва тази музика, бе? Странно е, бе. Ой, лучше. Ай, приютка! Стягай, бе! Мама ти е купе, не знам какво е прекарвала. Очаквайте един много хубав сериал, така
inscrevam-se no meu canal. E já estima um novo filme serial não entravam na ponta por mim serial e nisso seus bilhetes a gente sempre novo jak serial nie przepiękny ktoś serial estima desse episódio na saison desse episódio na saison Sam da minha casa e desse episódio na saison estima e isso é brutal. What? Får vi tillgång? Visst. What? Campusana? Ok, então camarada tu vai enviar no nestada. Hanafi. Stara shirishna. Atom subra. Mas não me se esmetou. Um português,